Здравейте, приятели, и добре дошли в моят канал. Радвам се да се видим с вас отново. Тази вечер малко съм заспала, защото съм след работа, но няма как. Това е положението, така че да. Започваме нов влог, който няма никакво търпение, в изключително настроение съм, защото за мен есента започна, вали, по-студено е и с тези дни на мен просто ми идва едно страхотно настроение, което искам да споделя с вас. И ще си говорим за един читатон, който ще правим. И също така ще ви покажа малкото книжки, които съм си купила нови за през този месец, които съм така внедрила в този читатон, така че без да губим време започваме. И така, хора, започваме днес с преподреждане на това, защото и тази библиотека вече е почти пълна и там ще започна да ми падат на главата вече. И да, започваме! Ами, приятели, това е готовото. Приятели, включвам се за втора част от видеото днес, която ще е да ви кажа по категориите от читатона какво избрах аз като книжки и какво ни очаква. Нямам търпение да кача това видео, просто не е нищо кой знае какво, обаче с много готина такава позитивна енергия там. Отварям една скоба преди да започна. За първи път снимам в някакъв различен така... по някакъв различен начин, в някакъв различен кадър. И се надявам да ви хареса, защото и аз като един нормален буктюбър просто искам да ми се вижда отзад библиотеката. И мисля, че по-добре от това просто няма накъде. И мисля, че светлината така е малко по-добре. И просто се надявам да ви хареса, защото няма възможност да снимам с по-хубава камера или нещо такова, но мисля, че това като кадър е малко по-добре. Пишете ми долу в коментарите, ако има подобрение по някакъв начин. Така, без да губя време, защото не искам да ставам много дълго видео, смятам да ви покажа книгите. Не знам дали ще успея да се сетя точно какви бяха категориите, но
почти ги знаете. Видях, че и Краси е направил видео за буктунврийския четатон. Така че започваме. Аз ще се опитам да се сещам естествено какви бяха категориите. Просто нито ми се пишеше, нито ми се слагаха въпроси по екрана. Честно да ви кажа. Да. Сега, първата категория беше... Тук са до мен книгите, затова гледам надолу. Първата категория беше с коя книга, така, коя книга би избрал, с която се чувстваш по-уютно, с която би преминал към октомври, към това есеното време. Аз много време се чудих, мислех в начало да избера Сребърна приказка. Все още се чудя до някъде, но по-скоро не, защото много отдавна искам да прочита именно Нюх на Емил Минчев и затова избрах Нюх. А от така и книгите се виждат по-добре. Доста доволна съм аз. Та избрах Нюх, защото аз съм започвала да изслушам в Storytel и си спомням, че историята беше доста интересна. Има много премесени елементи в тая книга, фентъзи естествено. И мисля да и се отдам на Макс. Спомням се, че много ми бяха харесали героите, особено Бънк Ромеро, който е главният детектив. Мисля, че беше детектив Върколак. И още от началото се разследва там един много интересен случай. Спомням се, че ме беше грабнала. Оставих я, защото реално не исках да я слушам в Storytel, исках да си я прочета и мисля, че сега е просто перфектното време. Имам и втора книга, скоро мисля да си купя и трета и четвърта и просто искам да навляза в този свят, така че това е първият ми абсолютен избранник. Втората книга беше, мисля, че нещо от втората категория, изберете книга с духове или с призраци. По тази категория аз си мислех отново между локоотисие и мексиканска готика. Все още не съм напълно сигурна. Избрах мексиканска готика, но избрах я поради единствената причина, че е заобладана къща, за което ми се чете. И поради това, че има в Рулит и мога да я прочета онлайн, което ще ми спести време, понеже аз не виждам много. И когато чета от книжно издание, по-бавно чета, когато го има онлайн е по-лесно. Така че предпочитах да мога да я чета и онлайн, и на книжно издание да я чета по-бързо, защото около ти си няма никъде. Иначе тя ми е интересна, имам я цялата и се чудя дали да не е тя, но по-скоро ще е това за момента с призраци. Така или иначе след това ще има отделен влог, в който ще кажа какво съм прочела, дали съм успяла да ги прочета най-вече и ще си поговорим. Но да, сега просто ви показвам TBR. Това е за призраците. Отиваме нататък. Мисля, че третата категория беше да изберем книга на Стивън Кинг. Аз вече чета книга на Стивън Кинг и това са Неизживени спомени. Започнах Неизживени спомени малко по-рано през миналия месец и затова реших да оставя нея, защото е изключително интересна книга. Има уникална доза мистериозност. Много-много ми харесва за един мъж, който отваря магазин. В момента съм на първото момче, което се отбива в магазина му и с две думи от най-простичките неща, които се намират като стока в този магазин. Когато ги докоснеш, можеш да изпиташ много силни изживявания, да ти изглежда все едно си там, все едно го чувстваш как се е случило даденото нещо, откъдето е този предмет. Книгата е много интересна и реално, тъй като доколкото разбирам, мъжа дава собственика, който на магазина дава по-голяма цена, отколкото човека, който иска дадената стока, може да си я позволи. Той им дава втори вариант на плащане чрез услуга и ги кара да направят някаква услуга, която му върши работа на него, която сега за първия ни случай не е нищо кой знае какво, но за нататък предполагам, че стане някак си по-заплетено. Много интересна книгата, супер, много яка доза мистериозност има, точно мисля, че е перфектна за по това време. За момента няма нищо страшно, което за мен е перфектно и затова си казах, че това ще е книгата. Имам днес специално, тъй като ви се видели, правих пренареждане на библиотеката, съм отделила всички книги на Кинг, които са ми новите, изобщо всички книги, които имам на Кинг и смятам скоро да прочета все повече и повече неща. Дългата разходка наскоро си взех, която също така буди доста голям интерес мен. Но това е за сега.
евентуално, понеже това е, нали, доста голяма книга, може да сменя с дългата разходка, но не се и знае. Дългата разходка е, доколкото разбирам, за хора, които вървят или бягат, не знам, и ако за момент някой спре, го гърмят на място. Звучи не много интересно, обаче всички казват, че е изключително добра. Оставих тази, защото просто я започнах, ако не, може да сменим в период на месеца, защото просто може да се наложи да чета малко някоя по-кратка книга, защото съм избрала доста дълги книги и не знам дали ще се справя с тях, понеже, нали, и съм и на работа. Но ще дам всичко от себе си, това да са книгите, защото искам да ги прочета. Следващата книга беше Изберете трилър, и аз избрах веднага една книга, защото нещо, което искам да се причиня, аз ще пътувам скоро на съжалявам, просто статива ми е топ. Скоро на 14-15 ще пътувам към София и се чудих какъв трилър да избера, защото имам Асли нож в ръка държа и много исках да чета нея. Но в последния момент реших, че ще изпреча на нещо, понеже исках и тази книга и ще я чета, докато пътувам в автобуса. Мисля, че ще е интересно изживяване. И си взех Убийствен влак на Котаро Исака. Тя ми е съвсем нова, ви сте видяли по-напред в видеото. И какво да ви кажа, нямам никакво търпение. Тук историята е за хора, които пътуват в един влак и се оказва, че не всички са такива, каквито изглеждат. Повечето са някакви, нали, различни наемни убийци. Ето тук отзад ги има описани с странните им имена и кой точно какъв е. И има и просто нормални хора. И е интересно какво ще стане и на къде ще отиде сюжета. Определено ми е интересна. Отделно японски автор. В момента всички не знам защо са супер запалени по японските автори. Просто и аз реших да пробвам нещо такова. Доста търсена е между тази книга, което също е интересно и реших да й дам шанс. Пък и просто отзад на корицата, на анотацията изглежда, че има някакъв лек хумор, че имената, които са поставени и ролите някакси, които са дадени на героите. Но ще видим. Това е трилъра. И виждате как аз съм избрала отново само големи книги, но аз просто си попадам по-такива. Най-големият топус, който ще е за месеца и не знам, силно се надявам наистина да успея. Затова ви казвам, че въпреки, че това са ми финалните избори, може да се наложи да ги сменя някой в месеца, за да успея просто да си направя читатона. Тази книга пак има голяма история при мен. Нека първо я ви покажа. Това е книга на нощта на Холи Блек. Знаете, че аз Холи Блек изобщо не я харесвам. Покрай Жестокия принц и така нататък, тази трилогия. Изобщо поредица ли, не знам как да я кажа, но тази книга, която излезе, аз изобщо не съм я поглеждала, дори не съм прочитала за какво става въпрос, защото си мислех, че пак е нещо към трилогията на Жестокия принц. Докато онзи ден Теди от Black Swan и Дочка, мисля, че се казваше другото момиче от Reading Trolls, ни направиха един лайф, в който обсъждаха тази книга. И всъщност казаха за какво става въпрос и това, че няма нищо общо към Жестокия принц. И аз реших да дам втори шанс на Холи Блек, защото казаха, че това е доста по-интересно фентъзи. Мисля, че е урбан, а пък аз много харесвам урбан фентъзи. Доколкото разбрах, става въпрос просто за хора и техните сянки, които могат да им помогнат, могат да им навредят. Доста интересно фентъзи, различно изглежда. Мисля да му дам шанс и да, изглежда много голяма туха, обаче реално е 500 страници и текста, т.е. шрифта е доста голям. Ето е така. Така че надявам се да не е толкова голям ужас. Аз мисля, докато пътувам, да си взема и нея, да слушам нюх и може би навръщане на четата, ще видим. Не знам, или две от малките и ще видим. Отново говоря много, но вие сте ми свикнали, така че. И останаха двете малки книжки, с които или ще започна, или ще приключа, не съм сигурна. Следващата категория беше да изберем книга, чието действие да се развива по Хелоуин. Аз не се сетих за абсолютно нищо друго, освен Празникът на Всесвети от Агата Кристи. Първо, обожавам Агата Кристи. Второ,
Тази книга всеки път я слагам в читатоните за октомври покрай Хелуин и всеки път не стигам до нея, понеже тя е последна. И си казах, че този път със сигурност ще я прочета. Тук мисля, че даже не знам точно за какво става въпрос, но знам, че има убийство. Знам, че разследваме това убийство по време на Все свети. Мисля, че пак има духове, между другото. Абе, интересно ми е. Агата Кристи пише уникални неща. И последно беше да изберем детска книжка, която да е страшна. Мисля, че е страшна детска книжка. Не се сещам точно, но да. Аз първо се сетих за Скришни места на Катрин Арден. Избрах нея, защото я имам от много време и искам да си я припомня и да продължа нататък, защото има нови книги излезли и втора и трета. Също така обаче ще си купя, все още не съм, но съм се заделила Всяко сърце и врата и може би ще оставя Всяко сърце и врата, може и двете да ги прочета, не съм сигурна. Ще видим. Така че това е последният ми избор. Да успея да се справя. Стискайте ми палци. Пишете ми долу в коментари дали вие ще участвате, дали ще се включвате, ако да, с какви книги. Пишете ми дали ви харесва този кадър повече. Въпреки че се вижда телевизора, но мисля, че е по-добре от другото. И да, надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, абонирайте се за канала, пишете коментар и каквото ви душа иска. До скоро!